Връщам се, вече не помня коя по поредък част. Още един форт. Това въобще нормално ли е? Най-вероятно не. Ако честно вече няма за какво да ви разказвам. И това е истина, вече съвсем свършиха идеите, какво да ви кажа. Може ли да ви разказвам как където няма? Форт, например, нали току-що го пропуснахме, въпреки че го видях два пъти вече. Предателът, който е там го имахме капитан Прескот, предаде шерифите или както ги наричате там, аз не знам. И като излезнете отляво, отдясно и отпреде, ще излизат зомбита. И един от тях ще е капитан Прескот. Вътре има стая с пушки, още една заключена стая, която включва капитан Прескот, която за мен е чудесна. Там има бондове. И после, като биете всички зомбита, се качвате на уния високите и убивате с пушките, или ако имате така пушка, като моята винтовка Болт, ще вземете. Добре, значи дано да не стигне до Мексико. Как мислите, колко ще се реши? Ако честно вече... малко. Ти така опитват... Не е малко. Ако е малко, ще да кажем, те така опитват да ме заманят, че не да стане. Защото винаги като... Дано да го минеме.
Аз честно вече ми адски скучно. Имам още половин час да го мине. А мене буквално ще ми трябва още 5 минути да го мине. О, мами. Tum saunela. Tum saunela. Последний мирен град. А това видео не свършва, а се спира.